Добре дошли в поредицата видеа за 8 клас. Първото видео от поредицата е на тема тъкани или по-конкретно какво е това тъкан. Нека не губим повече време и да започваме с урока. Както всички знаем, човешкият организъм възниква от една клетка – оплодената яйцеклетка – зигота. Тя се дели многократно и от нея се развива многоклетъчен зародиш. В неговите клетки постепенно от едно клетъчно поколение в друго настъпват промени в устройството и функционирането. Така в зародиша възникват различни видове клетки. Всички клетки в човешкия организъм изпълняват общи функции. Хранят се, дишат, растат, делят се, но същевременно те се специализират да извършват определени специфични функции. Например, мускулните клетки се съкращават, рецепторните клетки възприемат дразнения, клетките на жлезите отделят вещества и други. Различните видове специализирани клетки изграждат различни тъкани. Тъканите съдържат и междуклетъчно вещество, което се образува от клетките им. Клетките в тъканите са свързани помежду си, което позволява осъществяването на определена функция. Видовете клетки в тъканите, начинът на свързването и подреждането им определят тяхната функция. Тя може да бъде покривна, секреторна, защитна, съкратителна, проводна. Всяка тъкан може да изпълнява една или повече функции. Тъканите в човешкия организъм са изградени от специализирани клетки и междуклетъчно вещество. Клетките в тях имат сходно устройство, произход и функция. Органите в човешкия и животинския организъм, като стомах, сърце, бели дробове, бъбреци, се изграждат от различни тъкани, които работят съвместно, като всяка тъкан изпълнява своята функция. Основните видове тъкани се образуват в зародишното развитие на животните и човека. Те са епителна, съединителна, мускулна и нервна. Ако искате да разберете малко повече за различните видове тъкани, абонирайте се за канала.